Здравейте, уважаеми зрители, приятели от Фейсбук, аз съм Йоанна Рубин. Темата на нашето предаване е Бог, глобализмът и ценностите. Наш гост в студиото е моят голям приятел и колега, академик Божидар Палюшев. Академик Палюшев е академик към Международна академия по информатизация към ООН. Академик Палюшев, бихте ли се представили, ако обичате? Къде сте учили, какво сте завършили и друго, което мислите, че ще е интересно за нашите зрители? Да. Аз по специалност съм ядрен физик. Завършил съм ядрена физика в Букурешкия университет, държавен университет. Защитил съм докторска дисертация по теория на елементарните частици към Московския държавен университет. Работил съм дълги години в Института за ядрени изследвания към Българската академия на науките и към Философски институт на Българската академия на науките, секция философия и методология на физиката и математиката. Имам и преподавателска дейност. Водил съм упражнения по теоретична физика към физическия факултет на Софийския университет. В периода на прехода към демокрация имах и политическа дейност, която ме отведе спонтанно към една интересна, така и малко странична област – политологията. Аз години наред преподавах политология в Софийския университет, в Славянския университет, в Свободния университет във Варна и най-вече в Благоевградския университет отец Паисий Хилендарски. Имам и учебник издаден по политология. От 15 години живея и дълго време работих в Лондон. Там имах възможност да се свържа с една сериозна група, която се занимава също така с философия и методология на физиката. Аз в България се занимавах и с философия и методология на математиката. Паралелно на всички тези дейности, по една или друга причина и поради лични интереси и по стечение на обстоятелствата, аз се ориентирах и в една област, която има нетрадиционен характер, но е свързано с развитието на идеи от фундаменталната физика, която е моята специалност. Фундаменталната физика, това е ядрената физика, теоретичната физика. Започнах да разработвам идеи, свързани с нетрадиционни, ефективни методи за получаване на енергия от физическия вакуум. В сътрудничество с руски, украински и български учени, аз успях да оформя една теория, която получи популярност в България под названието физика на Бога. В научните среди тя стана известна и най-вече в Русия, теория на торсионните полета. От тази теория произтече технология, която беше подета от бизнес среди, хора на бизнеса, организираха компания, която беше организирана тук в България. През 1994 година беше организирана такава компания, нейното название Деметър Г94, директор, инженер Христо Стоянов, в която тази технология, която произтичаше от тази теория, получи практическо приложение.
Технологията показа изумителни качества и най-вече тя намери приложение за получаването на изключително евтина топлинна енергия и по-късно беше усъвършенствана и приложена за пречистване на води. Отново с показатели, които надхвърляха средните показатели от традиционно възприетите технологии за пречистване на вода, на индустриални води. Благодаря ви. А какво представлява Бог? Кой е Бог? Това физика ли е всъщност Бог? Поради факта, че аз имах интереси и в по-хуманитарни области, най-вече породени от факта, че бех просто принуден да работя за демокрацията, преподавайки една необичайна за мен дисциплина като политологията, аз се ориентирах и към хуманитарните приложения, хуманитарните науки, като използвах широкия кръг от знания, вече натрупан в тази област, физика на Бога и приложенията. Постепенно, обобщавайки идеи, дискутирайки с колеги, имайки предвид и мои лични интереси, мои религиозни интереси, аз трябва да ви кажа, съм православен християнин от 71 години. Това е моята възраст. Успях да достигна до едно разширение на този кръг от идеи, които имаха така на пръв поглед едно тесно научно и технологично приложение и излезоха от рамките на такова тесно приложение и се разшириха в такива области като социологията, социалната философия, психологията, историята на религиите и в крайна сметка в теологията. Разбирам. И все пак да доуточним, Бог физика ли е? Може ли да си мислим в реалния смисъл на думата, че Бог представлява физика? Тия разработки в тази, на базата на тази теория, ние получихме много интересни резултати, които вълнуваха и теолозите, и философите. Един от изненадващите резултати, които аз мога да кажа съвсем отговорно, беше получен в рамките на тази теория, е едно, така бих казал, доста отговорно виждане за това какво е Бог. Просто с средствата вече на една нова наука, която аз бих формулирал като креационизъм в фундаменталната физика. Това не е креационизъм в биологията, която е широко известна и е широко разпространена по света. Това е една теория, която опонира на теорията на Дарвин. А това е аналог на теорията на креационизма, но в теоретичната физика. Това е нашата заслуга. И един от фундаменталните резултати, получен в тази наука, е, че ние фундаментално не можем да докажем съществуването на Бога със средствата, които разполагаме от човешката наука. Бог може да бъде възприет само чрез вяра. Това, което прави тази наука, е само увеличава нашите, така да се каже, разбирания и надежди и на строгия език на науката, вероятност увеличава само вероятността да твърдим, че хипотезата за съществуването на Бога е една достоверна и научно приемлива хипотеза. Но в никакъв случай ние не можем да твърдим, че можем да докажем със средствата на науката съществуването на Бога. Това е една фундаментална грешка, която допускат
Дори и богослови. Много богослови, аз съм виждал и в интернет, и в лични дискусии, считат, че науката е достигнала ниво, в което тя може да докаже съществуването на Бога с научни средства. Заблуда. Това е интересно, което казвате. Аз мисля, че би могло да се обясни съществуването на Бог с физични понятия. Поне аз съм правила такъв опит. Сега ви предлагам да преминем към другият въпрос за глобализмът. Интересно ми е да разбера, пречи ли глобализмът на хората да бъдат щастливи и кой факт от придвижването на новия световен ред от тази година ви е направил най-силно впечатление? Това е една друга тема, съвсем различно от това, което разговарях до сега, за теорията, физика на Бога, технологията, която проистича. Но най-интересното е, че в тия разработки беше хвърлен мост и към една голяма тема, свързана и с политологията, и с социологията, и с други обществени науки, и най-вече с онези учения, които някои хора се опитват да формулират като теория, на конспиративна теория. Аз мога да ви кажа, такава теория няма. Това не е теория. Това са кръг от факти, кръг от явления, констатирани от най-различни хора, от генерации от учени, които са били експлоатирани до максимум от журналисти и от хора, които са малко лаици в науката. И поради този факт е придобил и голям интерес най-вече на публиката. Този кръг от знания е придобил този характер на секретност, на тайнственост, на голям интерес. А всъщност това са съвсем ясни, точни, определени, използвани на широко в практиката от различни кръгове, обществени кръгове, най-вече от тези кръгове, които имат отношение към тайните общества, към масонството, към висшите финансови кръгове, които се стремят да разширят своето влияние в обществото чрез широко провеждани операции в системата на световното банкиране, световното финансиране на различни инициативи. И мога да ви кажа, че в тази област също аз лично имам интерес и беха написани някои книги. Някои от тях получиха много голяма популярност, преведени и на други езици. Една от тези книги беше Световната конспирация номер 2, в която аз съм съавтор с един друг автор, Никола Николов. След това се появи една друга разширение на тази книга, Световната конспирация в човешката култура. И там са събрани такива факти, за които малко хора знаят. И поради този ваш въпрос аз бих се възползвал, за да ви съобщя някои най-нови факти, буквално случили се преди няколко месеца. В България има много книги, например, които осветляват дейността на едни от най-големите финансови кланове, които се определят като отговорни фактори в системата на управлението на света под така наречената форма нов световен ред, въвеждането на единно световно управление, политическо, въвеждането на единна световна религия, въвеждането на единна световна икономика, основана на единство на валутите в света.
много хора, дори в разговорите с близки мои хора, които се интересуват от тези въпроси, не бяха осведомени и дори имаха погрешно мнение, че двата най-големи клана в висшата финансова сфера, кланът на Рокфелер и кланът на Ротшилд, са нещо като двете страни на един и същи медал. Това е една заблуда, която беше опровергана и с факти, които станаха буквално преди няколко месеца. Аз мога да ви кажа, и това е много интересен факт, че от сблъсъка и противоречията на тези два клана, които продължават вече буквално почти 2 века, се пораждат всички най-важни събития, станали през края на 19 век, през целия 20 век и може би в началото на 21 век. Това са две чудовища, които се ръфат неистово помежду си. И от това, тази гигантска битка между тези две чудовища се пораждат напрежения, които се отразяват върху живота на цялото човечество. От това огромно напрежение в сблъсъка между тези две чудовища се породиха от такива значителни събития в историята на човечеството от последните 2 века, като Октомврийската революция, Първата световна война, икономическата криза от 1929 година, Втората световна война, отмяната на златния еталон и прехода към хартиените пари на базата на международната валута долар. Много голямо, сериозно събитие. Плод на този сблъсък между тези два гиганта. Кризата от 1991 година, която разтърси много силно световната икономика и която подготви почвата за тази колосална криза, за която ние сега сме свидетели, която започна лятото на 2007 година и се разрази през 2008 година. Дори мога да кажа, че на този сблъсък се дължат и такива събития, като събитията в Ню-Йорк през 2001 година, падането на двете кули, някои локални войни, войната в Персийския залив, въобще всички най-важни събития през последните 2 века. И много хора просто се очудват, когато аз им съобщавам този факт, но това е факт и ще ви кажа каква е най-важният аргумент, най-важното събитие, който подсказва това нещо, което аз сега изразих. И това е факта на примиряването на тези два гиганта. Месец май тия два гиганта се сдобриха. И победителя от този сблъсък излезе Ротшилд. Ротшилд купи около 37% от акциите, цялостното богатство на клана Рокфелер. И от този гигант се получи едно чудовище, което аз мога да кажа, едно финансово чудовище, което ще определя съдбините на човечеството в близките десетки години. Мога да кажа дори някои груби изчисления, лично направени от мене, но и от други хора, е, че вече богатството на това колосално съединение надхвърля половината от световните активи и богатства. Около 50, някои оценки достигат до цифрата 52%, 53%. Какво значи това? Този това гигантско обединение на тези два колосални финансови клана е вече собственик на целия свят.
с всички проистичащи от това последствия за цялостния живот на хората навсякъде по земното кълбо. А можем ли да си мислим, че човешките ценности започнаха в последно време да са в упадък? Все по-често забелязваме агресията, лошотията, все повече да си пробиват път сред хората. Бих искала да споделя с вас един много тъжен факт. Знаете ли, че преди няколко години, например, един баща закла двете си деца, които бяха по на 9 или 11 години, двете, просто не мога да се спомня в момента как беше. Нещо, което човек не би могъл да си помисли, че може да стане такова нещо. И на какво се дължи това? Деца убиват деца, своите приятели от училище. Няма психолози достатъчно в страната ни ли? Повече психолози ли трябва да има в училищата, защото ми казва, че от 10 години някъде отново има психолози в училищата, но те не са достатъчни и не могат да изпълнят своята мисия. Родителите работят на няколко места през последните години, за да изкарват средства за финансовото състояние на семейството и на децата, но нямат възможности да възпитават своите деца и да ги контролират. Учителите пък си мислят, че децата трябва да се възпитават от родителите и така се получава нещо, което после дава своите резултати, които не са най-добрите. Аз бих свързал това обстоятелство за влошаване на моралната и ценностна обстановка в света именно с блъсъка на тези две чудовища. До голяма степен това влошаване на ценностната система в глобален мащаб се дължи на факта, че в сблъсъка на тези две чудовища се изчерпаха ресурсите на света по един съвсем, бих казал, неефективен начин. Значи, в момента финансовите ресурси, технологичните успехи в световен мащаб на напредналите държави, ако бъдат използвани по един рационален начин, управлявани от морално чисти хора, които не се стремат да овладеят, да се обогатяват за сметка на управляваните, да усвояват огромни, надхвърлящи техните нужди ресурси и богатства, ако тези ресурси се използват рационално за благото на цялото налично човечество днес, всички хора на 7 милиардното население в момента на Земята биха живяли щастливо на нивото на една средноевропейска, на жизнения стандарт на една средноевропейска държава. Тоест много добре. Нямаше да има бедни, нямаше да има глад, нямаше да има свръхбогати, които не знаят какво да правят с богатствата си. Но това не става. Бихте ли представили накратко своите книги? Не, само нека да довърша това, което започнах да говоря. Не съм просто завършил. Значи, упадъка на морала е един факт, който е първо констатиран и предсказан в Библията. Хората, които познават Библията, знаят много добре, че там е казано, че първо егоизма и греха на хората ще нараства. Грехът е този, който е причината тия хора да не използват огромните ресурси, които вече човечеството е натрупало. И финансови,
и технологични за доброто на всички хора, а гледат да натрупат средства, ресурси, собственост, финансова мощ в ръцете на малка група от хора, които са крайни грешници. Грешници, които нарушават законите на християнската религия и които, поведението на които се потвърждава от казаното в Библията. Там е казано, че в течение на времето ще се появи институцията на Антихриста. Това е точно институцията на новия световен ред. Всички събития, които стават в света, аз мога да ви кажа, аз ги следя и ги сравнявам с казаното в Библията, понеже познавам и едното и другото добре. Претендирам за това. И мога да ви кажа, нещата в света се развиват едно към едно по библейските пророчества. Каквото и да става, тези хора, вместо да имат разум, да мислят за доброто на всички хора по света, те мислят как да облагодетелстват себе си и тъй като са заели сериозни позиции, които им дават възможност да действат необезпокоявано и да продължават своята дейност. Това е едно изумително явление, много предсказано в Библията. Така, постепенно се заражда институцията на Антихриста. Последната фаза от развитието на човечеството, което ще доведе до края на света, второто идване на Исус с всички описани явления в Библията. Това, което засегнахте в последните няколко изречения, е много интересно за много зрители. Много хора се вълнуват какво ще стане занапред. Аз предлагам да преминем към представяне на вашите книги, за да имаме време после да се спрем специално и на торсионните полета. Знаете, че новостите трудно си пробиват път. Нашите зрители ще се интересуват живо какво представляват най-вече торсионните полета. Така, аз се постарах да напиша една поредица от книги, общо 20 книги, но в тези 20 книги, 12 книги са, от особено значение. Първите 7 книги, това са поредицата озаглавена Физика на Бога. Ето виждате тук 5-тия том, а има 1, 2, 3, 4 до 7 том. В тази поредица се описва цялата история на развитието на идеите на тази теория, за която казахме, теорията Физика на Бога или в научните среди, известна като теория на торсионните полета, която доведе до тия две, ето 6 и 7 том, виждате на екрана. Значи, тази поредица, в нея е описано подробно идеите на тази теория, но паралелно се развиват и идеите, за които говорихме, свързани с... това е вече една книга, която обобщава напълно научно всички тези идеи, тъй като предишните 7 тома са едно популярно изложение, а тук в тази книга вие виждате вече едно строго научно излагане на тези идеи и на технологията. Тоест, специалисти, които се интересуват от подробности на теорията и на приложението и могат да... това е една книга, която отразява хуманитарния и религиозния аспект на тези обобщения, свързани именно и с развитието на идеите в религиозната област и с развитието на онези идеи, които довеждат до оформянето на тия два гиганта, за които стана въпрос
Ротшилд и Рокфелер. Те не са нещо така възникнало на празно пространство или на случайно. Те са резултат на дълго развитие на определени социални структури и в Европа, и в Съединените щати. Тази последната книга, тя описва именно това. Това, което бих могъл само да добавя за този кръг от книги, е, че те описват в пълнота теория, която дава възможност за разработването на различни технологии, за получаване на свръхевтина енергия от физическия вакуум. Като тази технология, която там е описана, е само една от възможностите. Много други възможности могат да бъдат разработени, дори аз вече следа по интернет. Например, наскоро научих за успеха на един турски физик, който благодаря на такива идеи, възможно да е запознат с нашите теории, е предложил един нов, друг модел на технология, такава технология, за получаване на свръхевтина енергия от физическия вакуум. Това означава революция в енергетиката. Но има проблем. И той идва пак от тия два гиганта. Тия два гиганта, Ротшилд, Рокфелер, са хората, които са инвестирали стотици милиарди долари в традиционните енергодобиви, енергийни ресурси и разработката им и практическото използване. Петрола, газа, въглищата. Широкомащабното разпространение на такава технология, което е напълно възможно, ако има целенасочена и подкрепена от високо ниво инициатива, ще обезмисли тези инвестиции за нула време. Тези хора не са доволни от това. Това са и най-силните хора. Аз ви казах, те са от техния сблъсък се определиха и оформиха всички най-важни събития в историята на човечеството през последните 2 века. Това са много силни хора, с голямо влияние, с големи възможности. Те потискат развитието на такава технология съзнателно, защото разбират много добре, че техните многомилиардни инвестиции ще се обезмислят за нула време. Не искат да загубят тия пари. И ни потискат съзнателно. Затова нито знаете за тази технология, много хора се очудват. Вие трябва да сте най-богатите хора и най-известните. Това е малко съмнително, дето го разправяте. Щом не сте известни? Не сме известни, защото има сила, която ни потиска със своята много голяма мощ. И не е заинтересована от развитието на тези технологии. Има и много други новатори, които не познават този аспект на нещата в взаимоотношенията с големите гиганти. И се очудват защо техните открития, техните усилия не получават обществено признание. Това е причината. Питайте Патило. Така е, академик Палюшев, за съжаление. Ние, хората, които правиме наука, не можем да показваме какво сме направили и от друга страна пък това, което сме го направили абсолютно безплатно. Ние нямаме фондове, които да ни издържат, да ни дават милиони или милиарди долари или евро, за да можем да развиваме нашите иновации. Но сега да ви помоля да обясните за торсионните полета. Хората се чудят какво е това торсионно поле, от кога съществува или от кога го изучаваме. Дори си мислят дали има такова поле.
Защо няма електрични заряди или има ли магнитно поле около него, след като примерно за торсионните генератори се използва електричен ток, за да започне той да работи? Вие по-добре ще ни обясните тези неща, ако обичате. Заповядайте. Първо, торсионното поле, това е една нова форма на съществуване на материята. Това не е електромагнетизъм. Много хора правят грешка, допускат грешка, като мислят, това електромагнетизъм ли е, електромагнитно поле ли е. Не, това е нова форма на съществуване на материята. Тя не е нито силно взаимодействие, което е отговорност за ядрените сили, или слабо взаимодействие, което също е отговорност за някои аспекти на ядрените сили. Не е и гравитационно взаимодействие, което е отговорност за структурата на Вселената, Слънчевата система. Не е и електромагнитно. Нищо общо. Друго, съвсем различно. Много новатори, това ми прави впечатление, напипват някои неща около получаване на тези енергии от вакуума и се опитват да го обяснят с електромагнетизма. Фундаментална грешка. И не могат да достигат до противоречия и не могат да напредват. Това е нова форма на фундаментално физическо взаимодействие. И най-интересното, тази нова форма на фундаментално физическо взаимодействие има отношение вече към духовния свят. Затова и го нарекохме физика на Бога. Това е някаква междинна форма, може би отговорна за онзи механизъм, който представлява начинът, по който висшата творческа сила на Твореца влияе, контролира и дори сътворява физическите обекти, които се подчиняват на другите 4 фундаментални физически взаимодействия. Гравитационното, електромагнитното, слабото и силното. Това е, значи, торсионната енергия, да я наречем енергия, но тя не е енергия в този смисъл, в който ние знаем от фундаменталните физически взаимодействия. Това е някаква междинна форма. Торсионното поле е физическо поле, което не пренася сила, не пренася импулси, не мести телата, не ги разпада, не предизвика движението им. Най-вече това поле, така да го наречеме, пренася информация. Но не информация от този тип, който ние познаваме. Например, човешка информация от нашата реч. Пренася информация от източника, наречен Бог. И за това твърдение, трябва да ви кажа, това не е хрумване. Наше човешко, понеже сме религиозни и вярваме в Бога, понеже сме православни християни и сме решили да го наречем Бог. Не е верно. Този извод е резултат на вътрешно-логическото развитие на тази теория. Просто ние сме принудени да достигнем до такъв извод, следвайки логиката на тази теория. Това не е наше хрумване. А за какво служат торсионните генератори? За получаване на главно приложение за сега, за получаване на топлина и пречистване на вода. Обаче има много, много по-широк спектър от приложения. Това може да бъде друга отделна тема на разговор, защото тя е интересна, сериозна, изисква известна подготовка и събиране на знания за това, което вече се знае за тази теория. Но другите положения са много интересни.
Ние знаем, че те могат да се използват и ги използват и в медицината, и най-вече за лечение на рак, ми е известно от вас от предишно интервю. Тъй като месец октомври е месец за борба с рака на гърдата, бихте ли обяснили много накратко, с няколко изречения, как може да стане това лечение на рак с торсионен генератор? Значи това поле, торсионното поле, което не е електромагнитно поле, забележете, то има свойството, как да ви го кажа, по-популярно. Значи електромагнитното поле има сферична симетрия. За по-специалисти то е линейно поле. Неговия характер е линеен. Докато торсионното поле има цилиндрична симетрия. И поради този факт то има нелинеен характер. Принципно различен характер. Нелинейността създава едно огромно богатство от възможности за използване на практически приложения, за изнамиране, за откриване на възможности за приложение и така нататък. Едно от приложенията е поради цилиндрично-симетричен характер на това поле е, че то може да влияе на биологическите структури. Известен факт е, че биологическите съединения, биологическите структури, от които съставено нашето тяло, имат една много интересна особеност. Всички тия сложни молекули, биологически, органични, са ориентирани по посока на часовниковата стрелка. Един факт, официалната наука не може да обясни. Защо нямат обратната ориентация? Винаги са ориентирани в една и съща посока. И тук може да използваме този факт, за да се лекува, например, рак. Как? Вече са изградени такива генератори, които могат да въртат в обратна посока на биологическите структури самото пространство. Ако те взаимодействат директно с биологически структури при една доста голяма интензивност, те биха могли да ги разрушат. Една такава торсионна вълна би могла да разруши целия ни организъм, тъй като неговите структури са винаги ориентирани по посока на часовниковата стрелка. Обаче, една хитрост, която възникна в теоретическите разработки, изложени са в книгите. Раковите клетки, които се различават от обикновените, нормалните, здравите клетки, биологически клетки, имат една особеност. Техният магнитен вектор трепти с определена честота, различна от честотата на здравите клетки. Тая честота се казва Ларморова честота. Лармовото трептение, това е магнитният вектор на сложни конфигурации от елементарни електризирани частици. Благодаря ви много, академик Палюшев. Само за една секунда. Да, и друг път да идвате. Тези торсионни полета могат да бъдат насочени по такъв начин, че да следват лармовата честота на раковите клетки и да унищожават тези клетки и да остават здрави и незасегнатите здравите клетки. Това е най-хубаво, което можем да очакваме в скоро време. Благодаря ви, че бяхте с нас. До нови срещи. Благодаря и аз.